Здравейте, приятели, на канал Царството на цветята. Чували ли сте за растението акалифа? С него ще ви запозная в днешният епизод. Към този род се отнасят над 400 вида вечно зелени храсти. Акалифа много прилича на познатият у нас амарантус, наричан още лисича опашка. В сравнение с акалифа, лисичата опашка има по-дълги цветове, достигащи над метър дължина, а листата и покрайщата са гладки. Преди хиляди години ацтеките са използвали листата на амарантуса за храна, но днес основното приложение на растението е в озеленяването или като фураж за селскостопанските животни. Акалифата обаче, макар и много подобна на външност, е съвсем различно растение. Първо, цветовете й са доста по-къси и достигат едва до около 40 см дължина. Листата й са назъбени по краищата и изобщо не стават за храна, тъй като цялото растение е отровно. Заради формата на цветовете си, акалифа е по-позната с името котешка опашка. Нейна родина е Индонезия. У нас цветето вирее единствено в саксия. Топлолюбиво е, изисква силна, но не пряка слънчева светлина и сравнително висока въздушна влажност. Поставено на недобре осветени места, листата му започват да избледняват, а при пряко силно слънце и сух въздух да пожълтяват, изсъхват и окапват. Намерите ли му обаче точното място, цветето ще ви радва с пухкави червени цветове почти целогодишно, от началото на февруари до края на месец ноември. Акалифата е бързо растяща и лесно се размножава основно чрез стеблени резници. Резниците се вкореняват през пролетта и лятото, като вкореняването протича за около 18-20 дни. Резидбата предизвиква буйно разклоняване на растението, но не забравяйте, че то е отровно и когато го обработвате, е важно да използвате ръкавици, както и задължително добре да измивате ръцете си след работа. Поръчка за акалифа може да направите през електронният ни магазин www.pazarstил.com, както и на телефон 089 49 51 700. Абонирайте се за нашият видеоканал Царството на цветята. Така ще може да следите и да получавате известия за всички нови епизоди, които публикуваме. Епизодът подготви Екатерина Велинова.